Знаеш ли какъв е този зелен прах, който пият хората в Япония? Този прах е матча. И нека ти разкажа нейната древна история. Матчата възниква в Китай през династия Сун, около 10 век, когато чайните листа се смивали на фин прах и разбивали с бамбукова четка. През 12 век дзен монахът Ейсай донася тази традиция в Япония, където матчата става свещен еликсир за медитация и вътрешен баланс. Там тя била използвана според вярванията на традиционната медицина за пречистване на тялото, засилване на жизнената енергия и успокояване на ума. Свещен зелен еликсир, който дарява яснота, сила и дълголетие. Ако и ти искаш да опиташ силите на този прах от древността, засилващ фокуса и паметта, успокояващ нервите и доказано удължават живота, влез в bizazen.com и се потопи в традициите на изтока с нашата източноазиатска премиум матча на капсули – матча Зазен.